И здравейте, приятели на моят канал. Днес тегля томболата за giveaway. И да видим кой ще е победителят. Да видим колко човека са. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 човека са. Аре. Съжалявам, малко ми е бавно, защото инсталирам игра. И .org. Да, забравих да ви кажа, че днес с мен е PoisonBG. Здравейте. Малко късничко ви казах, но какво да се прави? Четвърти, чай да видим кой е четвърти. Първи, втори, трети, четвърти. Ивака 233 печели. Ивак, дай си скайпа и да ти казвам паролата. И чакайте да видим дали си е абонирал за мене. И дали е харесал клипчето. Какво става? Нещо много бавно. Съжалявам, брато, явно днес не ти е ден. И ще се опитаме отново. Седми, чай тя име кой е седми. Седми е Джак Геймър. Да видим той дали се абонира и дали е харесал клипчето. И явно клипчето ще стане по-дълго, отколкото си мислих. Джак Channel. Ще ти затворя и сега ще звъна член. Окей. Съжалявам, брато, на теб май днес не ти е ден. И победителят е PoisonBG. Както виждате, той е шестия. Ето. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Poison е с победителят. Чай да им дали се абонирал за мен и дали си харесал клипчето. Кеф ли са? Аз не знам, половината не са се абонирали. То си е за тях. Както искат. Значи абонирали са. Но харесал ли си клипчето, чай да видим. Сори, брато, не си харесал клипчето. Явно и ти не си победител. Не си харесал.
Не знам, човек. На мен съм ти в профила. И не пише, че си харесал. И да, ето както виждате, не е харесал. Ами, що питаш? Ама това е задължителното съзнание, му е ясно.